Тази седмица в Агрофорум ще видите нов агроцентър за земеделска техника от Поливрати в Добрич. Какви са амбициите на инвеститорите? Как агросекторът да стане приоритетен отрасъл с по-ефективно производство? Тази тема беше във фокуса на работна среща в София. Новости при тракторите от италиански и английски производители. Какви торове да приложите, за да получите по-високи добиви от пшеницата? Кой е най-новият царевичен хибрид за пролетната кампания? Тези и още теми гледайте в предаването Агрофорум по Агро ТВ.